Проба, едно, две, три. Здрасти. Здравейте от нас, добре дошли в нашия канал, моя, но явно и твоя вече. Днес няма да има влог, защото последните няколко седмици доста така пътувания ни се насъбраха. Бяхме във Варна за 3 дни и както винаги беше доста интензивно. След това бях болна и без да ви отекчавам с останалите подробности, просто решихме да си дадем малко почивка и сметнах, че ще е доста скучно за снимане. Преди няколко дена гледах едно момиче, ще отбележа отстрани. Разказваше как е дошла в Лондон да преследва нейните мечти и всички премежди, през които е минавала да си намира работа, което ме вдъхнови и да направя и аз днешното видео, както може да познаете по заглавието. Като я слушах, ми беше доста интересно, защото много от ситуации, в които тя е попадала, на мен ми бяха познати и мисля, че това е просто някакъв универсален лондонски експириенс и ще ми е интересно да чуя дали и при вас са се случвали такива неща. Едно от които е, че и двете сме работили на доста традиционно не престижни работни места, като без да спойвам особено много. Тя е работила на гробищата, а пък аз на буклука. Да, това ще бъде една много дълга история. Надявам се единствено да ми остане памет на телефона и да ми стигне батерията да запиша. Моята история започва през далечната 2015, което е повече от 10 години. Доста бързо си минава времето. Тогава заминах с познати хора, които ми бяха близки, имах им доверие, бяха осигурили квартира и така нататък. Тоест, моето първоначално стъпване беше доста улеснено, така да го кажем. Но въпреки това, шока си е голям. Сега няма какво да лъжа, особено ако сте били в Шотландия или сте чували прословутия шотландски акцент, колкото и да сте уверени и да говорите английски, първите няколко дни, седмици, че дори месеци са си предизвикателство да се оправяте. А някои хора знам, че все още не са свикнали на акцента, така че това беше едно от интересните неща, с които се сблъсках в началото. Първата година, когато отидеш в университет, ти казват обикновено, че е много трудно да си намериш работа и почти невъзможно, защото просто нямаш време. Има страшно много лекции, изпити, упражнения, допълнение към шока от тази промяна да започнеш живота си на ново място. И аз си казах, те на мен ще ми кажат аз за какво имам или нямам време. И естествено, 2 месеца след като пристигнах, аз вече започнах да си търся работа. Намерих си работа доста бързо и най-хубавото беше, че буквално на 5 минути от нас. Излизам, върви маничко и вече бях там, което беше супер за мене. Отидах за да пробваме първа смяна. Този бар е по-скоро известен за по-големи събития, като например рождени дни, момински партита, където гостите са минимум, да кажем, 8, 10, 12 човека. И ти като сервитьор ти се дава една маса и трябва да ги обслужваш тези хора едновременно. Как това е ключово за историята? За да сервираш на 10 човека едновременно техните салати, основни и десерти, нали знаете таблиците за бирчки? Сега си представете табла, само че за чинии, която е така се носи, дори с 2 ръце, която като се напълни с чинии с храна, колко да тежи? 10 на килограма. На първата ми смяна, естествено, трябва да ме пробват, дават ми маса, показват ми как процедират и почвам да сервирам. Вече бяха минали 5-6 часа, края на смяната. Броя още колко курса ми остава, защото пак ви казвам, това е вече края на вечерта, минали са няколко часа, аз съм уморена, изтощена, никога не съм носила такива килограми, през живота си на фитнес не съм стъпвала. Да дигам го това нещо, ходя и както тръгна да ги оставяме така на плота на кухнята, да си ги вземат да ги измият, малко позалитнах. И ако не можете да си представите какво ще случи, сега ще ви кажа. Всичките 20 чинии се озоваха на земята. Повечето се струшиха. Ама явно не ми им беше за пръв път, защото не ме уволниха. Тръгнах си, нея вечер. Полевах си малко. Посмях се малко след това. И с нахалство към прогрес на другия ден Сяна отива за следващата си съботна смяна
И тъй като ме видяха на вратата, не можеха да повярват на очите си. Те вика, ама сериозно ли се връщаш? И аз... И... Да, тук съм. Почваме след малко. И тогава нищо не струших. Сработихме се някак и това си ми беше моето работно място в продължение на няколко месеца. До лятото всъщност, докато не напуснах, защото трябваше да се прибера в България да си направя шофьорски курс. Бих го ретнала 4 от 10. Близко ми беше. Заякнах стабилно. Мога да си го сложа в CV-то. Абе, не беше лошо. Сега вече сме година втора. Върнах се, имам си книжка вече. Започвам да се търся нова работа. Не исках да се връщам там, защото беше доста физически тежка и заплащането не беше удивително. Тук минималната заплата е според възрастта ти и аз понеже бях първоначално бях под 21, мисля, че ми плащаха по 4,50 на час. На хора, които са над 25, тогава мисля, че беше 7 или 8 паунда на час, ще излъжа. Питах се да се намеря по-хубава работа. Взехме в едно заведение, където много бързо ме вълниха, защото подписах договор, където щяха да ми плащат 7,50, което е заплатата за тези над 25. И аз си казах, о, вау, чудесно, те тук плащат еднакво на всички, колко прекрасна компания е това. И след това вече като започнах на първия ден, даде с документите, те видяха, че нямам години и започнаха да ми плащат по 4 паунда отново. И аз говорих с менеджера, казах така и така, говорката такава, договора такъв, ще ми плащате по-малко и той каза, о, чакайте, сега ще говорим с payroll, ще видим какъв е проблема, говоря една седмица, говоря втора седмица, трета просто ме уволни. Каза, ами с тебе няма да се разберем, няма да ти плащаме колко си искаш да ти плащаме, прав ти път. Първият път, в който изпита горчивината от това да те прецакат. Естествено бях слушала истории на гадни шефове, които се гаврят, не плащат на служителите си, като видят, че си млад, неопитен чужденец и така нататък. И си казвах, нали, това няма да ми се случи на мен. Естествено, случи ми се. Нямаше как да ме пропусне. Но пък след това отидох да работя на едно друго заведение, където беше доста по-хубава обстановката, условията, плащаха си ми добре. Кшишите бяха доста хубави, бях супер доволна, колегите готини, нямах никакви проблеми. Само че се събираха фул тайм, колко е пълна работна седмица, т.е. 35 часа. Как се събират 35 часа за 3 дена? Лесно, работиш петък, събота, неделя по 12 часа. Рекордът беше 18 часа. Все още си го имам дори като сувенир, защото там се чекираш като влезеш с карта, след това като излезеш пак. И да, то ти принцира това лище колко часа си бил, защото ти се плаща на час. Почвахме сутринта. До 8 часа мисля, че беше, трябваше да подредим, имаше някаква закуска, след това обяд, след това имахме 2 часа за дрямка и след това нощната смяна, която си беше до 3-4 през нощта. Абе, така стабилно си поработих там, ма не се оплаквах. Единствено бих казала, че доста загубих от социалния си живот в университета, за което малко съжалявам. Всичките ми колеги петък, събота, неделя естествено ходиха по разни флат партита, когато аз работих, което не беше много забавно. Ама сметките трябва да се плащат, така че година трета, тук вече много сериозно апгрейднах. Взехаме да работя в една верига супермаркети, което е от хубавите. Сега няма да ви кажа коя точно, за да не ме намерите в LinkedIn да ме спамите, ама ако се напънете да ме потърсите, най-вероятно ще успеете. Бях на кафето, бях бариста, правих чудесни кафета, торчички. Там беше много приятно, честно казано, защото си имахме клиентела от възрастни хора, които просто идваха през деня да им правим компания, да си говорим с тях. Маха страшно много торчи, които естествено не се продаваха всички за деня или за 2 дена, в които бяха годни за консумация. И накрая на смяната трябваше да ги хвърляме. Много ме болеше сърцето всеки път. Не можем да ги даваме безплатно, защото по този начин хората ще чакат да свърши деня и да си кажат, о, ще хвърляте тортата, вместо да дойдат по-рано да си я купят. Не може да се дава на бездомни от съображения за сигурност, ако някакъв има алергии или
нещо просто се обърка, компанията носи отговорност, не можеха да ни давате на нас, защото ако знаехме, че ще получим цяла торта накрая, да не ги продаваме изобщо. Трябваше да ги хвърляме, много, много ми беше тъжно. И всички там, които работихме, си бяхме студентчета, бедни, и 5 паунда за една торта, нали, няма да дадем. И който беше на смяна на деня да изхвърли тортата, задължително криеше по няколко парчета по джобовете и след това споделяше отвън. Хубави години бяха. Лятото естествено напуснах, пак съм във Варна и четвъртата година, като се върнах, ме сложиха този път на магазина, където има дрехи и беше много хубаво. Честно казвам, много ми харесваше. Беше близко до университета и в обедната си почивка, когато беше час или два, бягах на лекции, след това се връщах, доработвах се смяната, след това бягах пак за някоя друга лекция, ако имаше края на деня. Хората, когато идваха да си пазаруват, нали, виждаха ни всички, че сме млади. Питаха какви са ви мечтите, какви са ви целите и честно казвам, нямах определена цел, тогава не знаех какво исках да работя. Не помня какво им отговарях. Мисля, че им казах, че съм си окей тук. Но на ум си казвах, че искам да не работя събота и неделя. Искам да си имам уикендите, да се разхождам в свободното си време, да не препускам и някой ден да имам достатъчно хубава заплата, че да мога да си взимам торта оттам. Когато си трета и четвърта година в университета, те карат да започваш да си търсиш работа от рано, защото всички, които завършват, започват с стажове, някога си вземат гапиер, което е между третата и четвъртата година, за да работят, за да събират опит. И за да си намериш такава студентска работа, трябва да минеш през много различен тип интервюта. Не е просто интервю да отидеш да си говориш с някой, ами си казват моя assessment център, където минаваш няколко кръгове с тестове, математически, езиков тест, след това някакъв психологически тест. Ако мине всичките тези тестове, те канят в групово интервю, където те гледат как говориш с хората, как комуникираш, как взимаш решения. Абе, много сериозно. Ходих на, мисля, че 5 или 6 такива асесмент центрове. Пътувах до Единбург за една банка, дори до Лондон няколко пъти. Обаче никъде не ме взимаха, просто ги фейлвах тотално. Минавах си първата част от тестовете и след това вече като бях на място, не знам, нещо не ми харесваха и не ме взимаха просто. За трета и четвърта година си минаха, аз си работя в кафето и в магазина. Завърших вече и си казах, ама аз не мога цял живот тук да работя, защото в моята глава, ако работя там, беше ми хареса. Защото ми харесваше. Заплатата беше хубава, часовете ми бяха хубави, имах си почивни дни, всичко беше окей. И ако аз бях в ситуация, в която се чувствах комфортно там, аз щях да спра да се развивам. Щях просто да си ходя, да си правя смените, да си взимам минималната заплата и да си журкам просто. Е така, без никакво усилие. И си казах, аз не мога така да продължавам. Ако ми стане твърде комфортно, никога няма да напусна. И затова трябва да напусна сега веднага. И напуснах. Без да имам план и без да имам друга работа. Започнах да се свързвам с разни рекрутери, да им казвам, че имам опит, работила съм и съм готова вече за сериозна работа. Търсих си администратор, нещо в офис да започна, да ми отворя една врата и аз оттам нататък ще си оправя. Сигурно съм кандидатствала на 500 места, ако кажеш е малко, из цялата страна, не само в Шотландия, не само в Глазго, във всички градове кандидатствах и никъде не ме взимаха. И буквално бях си направила тази снимка, ще я сложа отстрани и си казах, това е. Снимах в сряда и си казах, ако до края на тази седмица имах 2 дена, четвъртък и петък, не ми се обадят от никъде, поне за интервю, аз си тръгвам, защото работа очевидно няма да си намеря, никой няма да ме вземе, няма смисъл да си губя времето. Тогава и трябваше да се изнеса от апартамента, в който бях. И просто си казах, това е, това беше. Се връщам.
четвъртък ми се обади една рекрутърка и ми каза, тук има една компания, която много ти харесаха CV-то, искат да работиш с тях, обаче трябва да отидеш на интервю, на място. Можеш ли днес или утре? Аз казах естествено. Тоест нямам какво да правя. Завърших, нямам работа, нямам къде да живея. Имам ли избор изобщо? Кога и къде? И отивам. Дори не знаех къде отивам. Отидох същия ден, след обеда, на това място. И това място, може би вече се досещате къде е, беше на Буклука. Минах си на частта с въпросите, казаха, че са много доволни от мене. Бяха готови да ми дадат оферта, обаче искаха да разберат дали бих се справила в тази среда. Сега, работата беше в офис. Бях администратор, но буклука беше отстрани. Всеки ден извозваха буклуци, стъкла, хартия, генерални отпадъци. Ние бяхме в отделна сграда, но ми казаха, че всеки камион, който вози тези буклуци, носи също така минимум 13 мишки. И това би го казват дали, по време на интервюто и казват, тук има мишки. Не в офиса, в който ние бяхме, защото за да стигнеш до него трябва да минеш няколко врати, той е добре изолиран, има стълби и така нататък. Обаче трябва примерно да паркираш и да вървиш едни 200-300 метра. И да минеш покрай станцията за буклук, където има мишки. И ми казаха да те подготвим много сериозно, можеш да видиш мишка, страхните от мишки. Аз казах виждал съм мишки преди, що ме е страх от мишки. И те казаха, добре. Ама тук как ще се забелязва, също така и много мирише, което действително беше така, миришеше, особено лятото. Беше неприятно. И аз казах, той има климатици, аз нямам проблем с това. Тръгнах си от интервюто и няколко часа по-късно ми се обади рекрутърката и ми каза, че са много доволни от мене, иска да започна в понеделник. Трябва да я приема тази работа, защото ако не я приема, това ми е шанс. Никой друг няма да ме вземе. Това е единственото място, на което мога да работя. Не беше постоянна работа, беше просто договор за, мисля, 3-4 месеца имаха някакъв проект, по който трябваше да им помогна в HR отдела. И просто си казах, че това е моя шанс, трябва да го взема. Мирише, не мирише, с мишки, без мишки. Трябва да работя нещо, защото това ще ми отвори вратата към корпоративния свят. Ако нямам опит, никой няма да ме вземе. И може би те ми дадаха шанс, просто защото никой друг не се беше съгласил да работи на тия условия. Изработих 4 месеца, натрупах си малко опит в сферата, в която искам да се развивам. И когато приключих, ми се обадиха за следващата работа, която си мислих, че е скам. Обадиха ми се от много голяма световна инвестиционна банка. И аз не може да го повярвам. Те си намираха кадри през агенция. Когато ми казаха, че ми се обаждат за работа там, аз казах, не, това не може да бъде. Аз не съм кандидатствал за там, аз си кандидатствах за агенцията. То си беше някаква генерална обява за администратор и аз си кандидатствам за там. Те ми казват, ами да, това е тази позиция в тази компания, искат да отидеш на интервю. Казвам, би за малко не отидох. Стоя отвънка, стоя сградата и я гледам и си казвам, аз тук ли ще работя? Беше след работно време, беше 6 часа след обяд. Си казвам, то тук кой ще стои до 6 часа заради мене? Никакъв шанс, това е някакъв скам. И влизам, казвам си имената, те казват, да, очаквахме ви. Заведоха ме до една стайчка, където ме интервюираха и на края на интервюто тази жена каза, искаш ли да ти покажем офиса? Което за мен това означаваше, това е твоята работа. Стига да си харесваш офиса, от другата седмица започваш. Много хубаво ми стана. По пътя за вкъщи пак си поплаках и си казах откъде тръгнах? От буклука буквално. И къде стигнах? В банка. Има някой, който разговаря с мене и иска да ми даде шанс. Те смятат, че аз имам знанията, имам уменията и мога да се справя с работата. И ми се обадиха на сутринта още на другия ден и ми дадаха позицията, която беше отново на временен договор от, мисля, че беше 20 месеца, защото ако
работиш на едно място за повече от 24 месеца, 2 години, тогава се считаш за служител, а те не искаха да плащат допълнителни придобивки и такива неща. Аз действително се водех наета от агенцията, но работех в банката с техни системи, с техни отбори. И това беше първия пинч ми момент, в който наистина си казах, добре, от мене ще стане нещо. Не съм за букук. Това беше времето, в което все още ходихме в офиса по 5 дена в седмицата. Не знам как го правихме, но работих там по-малко от година, когато любимата ни пандемия се случи. И тогава ни пратиха всички да си работим от вкъщи. Тогава започнах за първ път да работя от вкъщи. Минах си целият договор. Мисля, че не съм сигурна дали ги видях повече след пандемията. Виж, че ги видях. Не помня. Но пандемията в крайна сметка отвори една нова врата за мен, а именно работата от вкъщи с временни договори. В него момент никой не наемаше, доста беше несигурен пазара, ще се отварят ли офисите отново, ще се връщаме ли на работа. По него време си взехме и това момиче тук, което дрема зад мене, тя е шотландка, естествено, взехме си куче, както всички останали. Приключих работата си в тази банка и след това си намерих пак на договор доста подобна работа в друга банка. Действително дистанционно, защото аз никога така не отидох в фондо, защото тогава всичко беше локдаун по него време. Беше maternity cover, т.е. по-малко от година, свърши ми договора и си казах, добре, да аз така и така работя в Лондон, що пък действително да не идем в Лондон. И започнах да си подавам CV-то на всякакви места в Лондон. Бях целеустремена, че ще се местим в Лондон, рано или късно. Доста дълго време ми отне да си намеря работа. Моя мъж тогава също си търси в Лондон. Двамата си намерихме по едно и също време и си казахме, отиваме в Лондон, местим се. И от едно село в Шотландия натоварихме колата, пратихме 5 кашона и се озовахме в Лондон. Вярвате ли или не, дадаха ми позиция менеджер. Вече не бях просто администратор, бях си цял менеджер. Тази работа вече не беше в банка, беше си изцяло нова сфера. Честно казано, в HR си имаш доста transferable skills, които можеш да ги използваш във всяка една индустрия. Няма значение дали си в банки, на букука или където и да е. То си е работа с хора и хората си хора навсякъде. Да, не беше най-хубавата компания. Със сигурност имаше малко токсични ситуации. Но, честно казано, не се оплаквам, защото бях там 2 години и половина и натрупах изключително много опит, запознах се с супер готини хора и съм наистина благодарна за възможността. Работата беше хибридна, 2 дена в офиса, беше ми близко до вкъщи, супер си бях доволна, като цяло нямах... Добре, не мога да кажа, че нямах никакви оплаквания, но беше си окей. Почнах да си търся нова работа, защото усещах вече, че това не е моето място. Кандидатствах, отнеми много месеци, честно казвам, не стана от раз. Обадиха ми се от едно място, имах доста приятен разговор с рекрутера, който работи там. И след това, след няколко дена ми прати имейл, че за съжаление няма да продължа с моята кандидатура. И аз бях така, как така няма да продължите с моята кандидатура? Ние имахме толкова хубав разговор. Аз мисля, че съм перфектен кандидат и отново с нахалство към прогрес. Аз му отговарям на имейла. Съжалявам много да чуя за това, че съм неуспешна, но наистина много ми хареса културата. Мисля, че имахме страхотен разговор и се чудя защо не сте ме избрали да продължа по-нататък. И той всъщност ми се обади няколко часа по-късно и ми каза, че аз съм първият човек, който отговаря с въпрос. И е силно впечатлен от това и иска да ми даде втори шанс да се срещна с менеджерите. Естествено, срещна се с менеджерите, искаха да срещна с други менеджери, срещнаха се с другите менеджери и в крайна сметка получих оферта, приех офертата и съм там вече повече от 2 години. 10 години събрани в сигурно, не знам, стана половин час дълго това видео. Често казвам сега, като си спомнях и разказвах, ми стана много така
хубаво на душата. Сега ако разказвам много лесно, небрежно, че е било всичко забавно, цветя и рози не беше. Естествено, имала съм трудните моменти, но смятам, че накрая се помни само хубавото. Винаги съм била на правилното място, правилното време и смятам, че това е изключително голям късмет и съм благодарна за възможностите, които съм получила. И кое бих казал, че е най-важното? С нахалство към прогрес. Колко пъти го казах в това видео, не знам. Обаче нахалство към прогрес. Това е нещо. Ако искате нещо и смятате, че то е за вас, не приемайте не за отговор. Имате си цел, следвате я. Останалото е шум. Не ви интересува шума. Вие си знаете какво можете, колко струвате, какво заслужавате и си го искате. И то ще ви се даде. Искайте си повече. Това е моя съвет. Искайте си и ще ви се даде. Мисля, че това е всичко. Май най-дългото ми видео до момента. Доста си поговорихме. Аз сама си говорих. Надявам се да ви е било интересно да се абонирате. Другата седмица вече надявам се да имам влог и да се видим пак. Чао от нас!